Значи, оня ден отидох в един град, ама няма да казвам кой, нали, защото няма Защото смисъл. беше преди един час. Защото беше отдавна, преди вчера. И в този град, там, нали, там някакви деца на моята възраст и то, Да. нали, нормално да ме забележат, нали, аз не че, нали, горе-долу така. Да, и едното такова си ходи се люля на една лека и аз такова минавам и то ме гледа, така и ще си щупи краката, да си щупи главата, за да ме поздрави, вика обичам те и ще си пада по врата. А на всичко отгоре после една голяма групичка, ма те се едно не виждали известен човек, бе, звездата мамо дева. И така, идват и направо ме фанаха за ръцете, почнаха да ме дърпат, скъсаха ми свичора, показаха ми се там плочките и така хората ме помислиха за някаква звезда там, аз нормален човек. Нормален човек там, нали, известен малко по-така ли от тях. Чакайте, да, ама идват и почват да ми бъркат по гащите и викат, ама ти това ли си, ти ли си аз? О, ти, аз ще ти бъркна, много те обичам, аз те обичам, прекръстих си майката си, казах на майка ми да отиде се прекръсти на тебе, тя отиде и се прекръсти, защото много ме обичат всичките и имат плакати. Да, и на всичко отгоре, и като ми паднаха плочките, те се бореха кой ще ми ги вземе пръв. Те бяха момичета даже. И едната щеше да се почупи да едно момиченце как си ходеше на люлката. Как си ходеше на люлката и изведнъж падна там, защото ме виде и нали така смазал. Да, такова аз си викам, сега че минавам, не значи, че е нещо специално. Аз съм си обикновен, съм си човек и аз съм си. И така, и минавам такова и съвсем спокойно може да ми кажете здравей, такова. Да, те не паднали, ще ми скъсат дрехите. Те си кони такива с моето изображение, се кръстат и такова и се радят и си пупат там, от люлката падна. Детето, защото ме обича. Докато си ходеше на люлката, паднало да даде. Ами така, подели хора! Ама значи, че съм известен, ама това не виждали звезда. Това не ви оправдава, нали? Не виждали звезда. Това, че ми искат по 350 автографа на ден, аз не мога да излезна да си взема и една история сега ще ви разкажа и за като бях в Хасково по центъра с приятелката ми. Разкажем си, влизаме в едно кафе и там ме гледате така. И ме гледате така, идват при мене и ми стискат ръцете, такива поодяли и не ми видали звезда. И ето глазо, моето вдъхновение, истинска звезда, истински българин, аз съм на 15 години, обаче ми викат, че си направя дете специално да го кръста на тебе, ще такова, може ли малко да ти обръсна малко косми от допето да си имам. За устати на лъжови. Да, защото просто много те обичам, искам да я ми се изплюй се тук, да мога да го излижа, да се радвам, че съм бил такова, да, много. Това, че съм известен, не е нищо. Да. Човек не мога да си излезна от града, бе. Я разкажи как не мога да отидеш за ядене. Да, не мога. И отивам на училище, тук мога излезна да си взема нещо да хапна, бе. Там ще взема да сладна, там плочки попадаха. Да хода и те всички, така ме гледат. Как ви казах вече. И една на люлката си ходи. Една, докато си ходеше на люлката, взе, че падна, защото ме помери с гадния пот. Да. Нищо. И така, и аз отивам да си взема банички и те, не аз ще я плата, не аз и там си потрепах кой да ми я плати. Аз искам отивам за банички, те ми купиха ме и от Макдоналдс само Хасково паси малко. Да, и аз отивам там и викам колко пари струва тази баница, за тебе е безплатно, даже ето ти 100 лева отгоре, защото си Азо и си най-велики и си много известен. Да, и там той... Ама не се хвала. После реших да направя един концерт, там малко помитирах, нали съм малко по-голям от тази, това е братовчет, там сестра ми е, и реших и концерт да направя, да вдигна там чествие за България. Че не знам кой е Васил Левски. Мене кучето ми много ме подкрепя, докато правя видеоотговори. И мама. И мама. Мама много ме подкрепя, тя не съм. Тя ми сипва да ядя. Тя ми сипва да ядя, тате да ядя. Яди. Ще ядя. Тия сме говорили за мен, знам, че съм известен и съм на бати якия, нали, че като си ходя в Хасково всички ме целуват и ми се сипват сироп си ръкот. И така.
Айде! Аз какво да правя? Да. Това е известно, просто трябва да се такова внимайте. Следващия път, като ме видите от люката, да не такова, Да не ми паднете, викате, че ме вие обичате. си ходите по люката и изведнъж Да, падате. и по време пай, защото много ме обичате. Ставате това е тази любов, само да си струшите това, за да ме видите мене звезда. Едва си майката. Да. Айде стига, това.